Той е човекът, който бе нагърбен днес с цяла комисия да установи готов ли е стадион Христо Ботев за видеоизлъчване ВАР системата. Господин Петров, какво установихте? Установихме, че всичко технически е изправно. Ние специално отговаряме за това, за да видим дали е L захранването спазване с изискванията на FIFA, оптичните линии, по които ще се предава към монитора, което ще е тук мястото на Reffing Review Area за проверка от главния съдия, плюс интернет връзката. Определихме местата, където ще бъдат камерите, което е много важно за мейн камерата, която ще следи играта на цялото игрално поле, камерите на линията на наказателното поле. Също така да се надяваме, че и зад вратите за сериозните матчове тук на този стадион ще има по една камера и да стане наистина, аз съм щастлив, такъв хубав стадион, да бъде наистина един празник за футболната общественост в България. Това, което споделихте, означава, че и телевизията, това е по-скоро фирмата, която излъчва телевизионното излъчване, се видях дори, ако не се лъжа, главният режисьор е тук, съвместно работихме. Да, разбира се, тук е с Интерактив Медиа Сервис. Тук беше ръководителя, беше режисьора, който организира целият процес по излъчването, съответно с изпълнителите. Има малки забележки по отношение на камерите на линията на засадите, но до мача с Левски, да се надяваме, ще бъдат отстранени. Но като цяло е перфектно. Много добре, аз съм щастлив. И да уточним, че вие нямате отношение по лицензирането на стадиона. Да, това е много важно, защото в парк за Живкова замесиха. Значи утре идва представители на спортно-техническата комисия, на лицензионната комисия, които ще прегледат. Значи ВАРа е само една малка част от лицензирането. Съответно са облекални, сигурност, място на фенове, технически зони и едва тогава лицензионната комисия ще вземе крайното решение. По принцип, ако всичко е както трябва, окей, на 29 април тук ще бъде един празник за град Пловдив и за цяла България. С колко камери ще разполага ВАР? По принцип това го определя нова телевизия, тъй като фактически те са хората, които определят бюджета. Благодаря за този въпрос, защото минималните изисквания са за 6 камери. Естествено, нашето желание е минимум и ги молим да има 7 камери, защото да има и 2 зад вратите, но зависи от техния бюджет. И дай Боже да надграждаме, след време да имаме вече, да въведем и технологията GoLine Technology, да се подобри инфраструктура. Това е нещо много добро, което е инвестирала държавата. Държавата, като в Министерството на иновациите и растежа, ако инвестира и в надграждане в системата ВАР, т.е. да въведем GoLine Technology, да въведем трасета до всички стадиони, да направим един център ВАР, централизиран в Бояна, ще бъде наистина сериозна инвестиция за футбола и спорта в България. Да се надяваме, че в бъдещия план за възстановяване и развитие ще бъдат предвидени и малко средства за иновации и технологии във футбола. А това е истинската иновация и технология в футбола, за да се избегне всякакъв субективен фактор, да се намали всякакви опити за манипулации и да възтържествува справедливостта и фейерплея във футбола. Значи не може да се ангажирате всъщност кога ще се случи това за GoLine Technology? Това изисква средства, изисква европроект, изисква наистина държавата да погледне нашите държавни мъжи и с така позитивно отношение да сме винаги позитивни и към спорта и футбола. Благодаря. Благодаря.